Здравейте и с обедната прогноза за времето. Тази седмица започва с плавно понижение на температурите. Днес времето ще е типично за късната есен, облачно с временни разкъсвания на облачността. На места в южните райони ще превалява съвсем слаб дъжд или ще рами. Максималните температури ще са от 12 до 18 градуса, в София около 16. Облачно време и в планините. По най-високите части на Рило и Пирин максималните температури днес ще са около 2-3 градуса. Там дори ще прехвърчат снежинки. В по-низките места максималните стойности ще достигат плюс 10-11 градуса. Ветровете ще са слаби до умерени. През седмицата ще преобладава облачно време с слаби валежи. Утре в западните и централни райони ще прерамява, а в сряда и четвъртък слаби валежи се очакват в северната половина от страната. Дневните температури ще достигат 12-17 градуса. В петък превалявания ще има в западните райони, а над източна България ще има повече слънце. Такава е нашата прогноза за времето. Желая ви хубав ден и успешна нова седмица. Приятни минути с ТВ7.